Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с най-готиното предаване по най-готината телевизия. Тази вечер ще ви срещна с двама български рапъри, които ще ни разкажат за своето злополучно фермерско начинание. Като бях на къра, изведнъж ми се досра. Бързо спътах бащи, оголих си газа. А тъпото магаре, що му царя ме видяло. Чепа си на дърво и направо полудяло. Както бях започнал аз блаженото сера, когато остра волка прониза ми газа. Гърба ми бе притиснат от коспяса лъжки ми. И тогава аз разбрах, че магаре ме ебе. Скъпано магаре, ти си педерас. От цялата ми ферма, защо пак точно аз? Тъпото животно с огромния си меч. Напълни ми газа, догоре с кереч. Какво е той магаре, беха гътето с педал. Сега заради него се ръкат съм усвал. Като чудна майска роза, моя гъс се разцъфтял. Обаче си мълча, че хайван ма е пал. Опа, чубан рап. И на село е добрия. Чубан рап. Що магарите и бие. Чубан рап. Всичко тук е 6. със свинята в пак на шест. Опа, чубан рап. И на село е добрия. Чубан рап. Що магарите и бие. Чубан рап. Всичко тук е 6. Влизам в кокошарника да събера яйцата. Гадния петел ма клъбна по мадята. Болката бе страшна, но веднага го настигнах. Зъбрата го хванах и в крътката го шибах. Вчера кой няма ритна в главата. Направо с резачката отрязах му краката. Майка ти тръпа конската иба. Не за един ден моята глава. Кравата загубена мощно се изстра. И кофата с млякото напълни с лайна. Пана ми пердето и изкарах и душата. Млатих я в главата с правата лопата. Моята свиня отново се разгони. Почината разкова и с двора ма подгони. Бягах 4 часа и останах аз без сили. А оная ма настигна, има и за сили. Опа, чубан рап. И на село е добрия. Чубан рап. Що магарите и бие. Чубан рап. Всичко тук е 6. със свинята в пак на шест. Опа, чубан рап. И на село е добрия. Чубан рап. Що магарите и бие. Чубан рап. Всичко тук е 6. Влизам в кошарата, овцете да доя. А куче с другата ме нацепи в газа. Майка ти тъпа, овчета еба. Още утре обещавам, че ще станеш с дърва. Ръчетата из двора, майка им перната. Сменя си е бабата ми тръската главата. Купих си въздушна пушка, сеща се нали. Тресливите им трънки ще напълня с тъчме. Заваля рано, отивам хори майка. А вътре е жената, с почилката ма чака. Еба, ти живота бе, нема оправия. Да не може за закуска, да изпише на ракия. Това бяха Иво Доктора и диджей Попа, които ни разказаха една наистина поучителна история. Гледайте и на вас да не ви се случи същото.